Супер ефективно. Японски реклами. Най-лесните пари, които някога ще направиш. Голямо престъпление е там горе. Готов ли си за това? Без притеснение. Аз си правя собствените каскади. Хей, ти си само човек за придружаване. Така че не се прави на хонконгски герой там. Аз съм метод актьор. Ако ще играя светец с някаква степен на емоционална истина, трябва да го направя истинско. Повярвай ми, Бърк, ще бъде истинско. Обирна банка, облечени като самите себе си? Разбира се, кой не иска да бъде Джони Гат? Ултра постмодернизъм. Обожавам го. Окей, нямам нищо против филма за светците, но наистина ли трябва да влачим този досаден актьор? Дай малко почивка на Джош. Той просто проучва ролята си. Надявам се да е подписал отказ от отговорност. Добре, хора. Никой да не мърда. Никой да не умира. Бърк! Съжалявам, взех неговата реплика. Може ли пак? Всички знаете процедурата. Мога ли да се снимам с шефа ви? Кажи, слизала. Нареждай се, кучко. Хей, не бъди задник. Наричате се гангстери. Вие сте банда от мръсници. Трябва да сме всички в техните лайна, като... Мамка му... Еми, това е различно. Имаш ли план или просто ще застреляш всички тези копелета? Това е моят план. Работи за мен. Аз не мога да дишам. Няма начин да го разрешим. Готови ли сте за план Б? Джош, ела тук. Вземете си нощта с цигарите тук, домове. И така, какъв е план Б? Пробиваме го? Фактически не. Ще го провалим. Какво? Не е готин човек. Време е да се захващам за работа. Хайде да вземем хеликоптера и да го пуснем тук. Хей, хора, можете да спрете хеликоптера, намерих начин да отворя трезора. Не го пипай. Джош, опитваш ли се да ни вкараш всички в затвора? Какво, не искам да бъда кучка на някой пич. Трябва ли да тръгна след него? Забрави за това, той ще се оправи. Давай, давай, давай. Ами, мамка му.